Горещо препоръчвам тази многофункционална ефервесцентна почистваща таблетка за бързо и чисто премахване на петна. Кажете с Богом на традиционните методи за почистване и направете всяко почистване без усилие. Просто пуснете една таблетка във вода, за да освободите незабавно активен кислород, който бързо разтваря дори най-упоритите петна. Без усилие дълбоко почистване само за минути, без да оставяте недокоснати ъгли. Лесно премахва кухненска мазнина, петна от дрехи и замърсявания от уреди. Ефективна. Удобна, безопасна и недразнеща, и е нежна към дрехите, което я прави невероятно безопасна за употреба. Само няколко таблетки ще придадат на дома ви чисто нов вид. Купете сега на страхотна цена. Не пропускайте!